Здравейте, драги зрители! Вие сте с около 88-я брой на предаването Доброхран, в което, знаете, ви показваме вкусни и здравословни рецепти. В сайта Здрав живот пък има още много други рецепти, които не са видео или пък видео, които не са част от Доброхран. Надяваме се да са ви интересни и да ви дават добри идеи. Сега ще ви покажа още една добра идея и тя е как да си направим бърза и вкусна гозба от зелен боб, домати, сусамов тахан, ябълков оцет, хранителна мая и или някоя друга подправка. На зеления боб съм почистил крайчетата от към дръжките. Сега ще го нарежа и ще го сложа в тенджера, за да го задуша на пара. Колко време? Зависи от боба. Някой боб по-бързо омеква, друг по-бавно. Един човек има едни предпочитания, друг други. Знаете, въпреки че рецептите са бързи и лесни в Доброхран, те не са автоматични. Трябва да се прилага творчество, мисъл и съзнателност, докато ги правим. Затова започвам да режа боба, след това ще нарежа и доматите и ще се върна да смесим всичко, след като той вече е омекнал. До след малко. Продължаваме с рецептата. Зеленият боб вече е омекнал. Ето го. Сварен на пара. Доматите са нарязани. Смесвам боба и доматите. Добавям хранителна мая. Сусамов тахан. За това количество около 2 лъжички. И малко ябълков оцет. Една лъжичка, 2 лъжички. Сега разбърквам добре и ястието е готово. Нашата бобено-доматена гозбена салата е бъркана и във вид удобен за консумация. Надявам се тази рецепта да ви била интересна, да ви е дала идеи, да приложите някои от тях. Всичко най-добро и до нови срещи!